Това е България. Това е добра, мъченици, след това други танци. Господин премиера има специален подарък за нашите младоженци, което е в плит да си купят нещо специално с тези пари и винаги, когато го ползват, да се сещат за господин Бойко Борисов. Може да дадете, аз да дам. Добре, допевайте, поздравете се. Има ли от местните учители? Това е България. Това е добра, мъченици, след това други танци. Това иска да се направи снимак? Е, масо по йон мамо ще се направи. Ще стане и пътища. Е, как ще стане? Ток нямаме с малки деца ми. Къде? Горе, изляза ли горе? И тука не е да командваш, горе ела. Гледай какво ще мочи. Идвам, кой квартал е това? Горе, рила себе. Колко години струва ни с малки деца? 35 лева детски ни струват на децата за маратонки. Ти отворих ми сам. Идваме тук, казваме, ще правим пътя, нищо не става. Как са живи? Айде, стига. Айде, стига. Как са гласуваме? Тук няма нищо. Срамота. Срамота това. Не е тук да гледа който Борисов. Да идва горе да показва ми кабелите. Ама, не са, трябва да викнеш там Степан Янев да дойде. А колко пари за живата пуска? Къде са те с парите? Еми да дойде на Иди. Ама къде са те? На тебе пускаха. Не за нас. На тебе колко милиарда пари пускаха? Къде са те с пари? Колко милиарда пускаха пари хората? Колко милиарда? С 35 лева детски остава ли? Нищо отопление няма. Дай, стига. Дай, стига. Застанете и го обясните. И там на другата страна. А незаконните постройки, ако могат узаконят, ако могат да се влезат в регулация. Знаете ли, че село Гроздево се плаща по-голяма такса смет, отколкото в София. Това е ясно ли? Еба, то си е благодарение на нея. 150% е вдигнала смета, от как е дошла като кмет. Не е вярно. Ето и не е вярно. Не е вярно. И има документи сега. Моля ви. Това други танци. На тебе колко милиарда пари пускаха? Къде са те с пари?